DVN. Телевизия за мен. Ще се снимате, аз просто си давам да си работете нещо. Уникалната холистична техника Боуен, призната от медицинските специалисти в цял свят, представиха днес в Русенския университет Ангел Кънчев. Георги Илчев, изключителен представител на Австралийската академия по Боуен терапия за България, демонстрира изцяло новата концепция за лечение на тялото. Това не е масаж, това е терапия, която изпраща съобщение към тялото. Ние разглеждаме тялото като един компютър. Това е най-добрата аналогия, която мога да ви дам. Където вашата кожа, кожата на пациента, е нашата клавиатура. Както по клавиатурата натискаме разни клавиши, така ние натискаме някакви места по тялото в определена хронология, последователност, на база на която активираме неврорефлекторни механизми, които тялото има за регулация. Боуен лечението се състои от леки движения с палци и пръсти върху мускулите и съединително тъканните структури. Така се изпращат съобщения дълбоко в тялото и резултатите могат да бъдат забележителни дори само от една процедура. От най-баналните мускулно-скелетни проблеми до по-сериозни заболявания на опорно-двигателния апарат, до проблеми на вътрешните органи, стомашно-чревния тракт. Страната има лицензирани около 100 Боуен терапевта, като в град Русе е само един практикуващ. Техниката Боуен, създадена в Австралия, е неинвазивна и много нежна, но изключително мощно балансира тялото. Тя успешно допълва медикаментозната терапия, като активира самовъзстановителните механизми на тялото и е подходяща за малки и големи. Най-малките пациенти са на седмица, бебета с колики. Там обикновено за 2-3 сеанса всичко приключва. Видеоновините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.